Добро утро, вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златина Иванова, а до мен е Елица Стойчева. Злати, отново е петък, имаме прекрасен гост. При нас е Весела Панталеева от Пошлош. Здравейте от мен. Да запознаем нашите зрители и с темата, поради която ни гостувате днес. Днес ще говорим за нещо иновативно, за една концепция, как се приготвя натурална козметика с свежи продукти в домашни условия. Виждам, че така сте ни подготвили нагледно да покажем на нашите зрители. Да, да, точно така. Благодаря ви за поканата. Много се радвам, че съм тук. И ние много се радваме и сме много щастливи, че в България все повече хората според нас държат на природосъобразния начин на живот. Но разкажете ни с козметиката така ли е? Успяват ли вече дамите да се обръщат повече към брандове, които държат на устойчивостта в производството? Ами истината е, че да, и това мен лично много ме радва. Натуралната козметика в така последните години, поне по мои наблюдения, наистина взема доста голяма част от козметичния пазар, което според мен е прекрасно. Също забелязвам, че купувачите се ориентират не само, нали, да е натурална козметиката, но и как да е опакована, да е, бъде еко-френдли в такива опаковки, които да бъдат рециклируеми, което е още по-прекрасно, разбира се. Вие съчетавате полезното и с приятното. Кутиите ви са изключително красиви. Благодаря. Така много добре пасват на цялостното студио, на нас. Бързо да ви попитам, какво се крие в тази магическа кутия? Виждаме доста артикули вътре в нея. Да, в кутията това, което може да се намери, е една рецепта, която е доста простичка. Това, което съм се стремила да направя... Много красиво изписана. Благодаря. Е да бъде не повече от 4 стъпки самата рецепта. Което практична е, практична, да. Много лесна, много забавна. Освен това, освен рецептата, вътре в комплекта могат да бъдат намерени всичките необходими съставки за направата на дадения козметичен продукт. А най-хубавото е, че те са и уразмерени, т.е. няма нужда да се занимавате с везни, да гледате грамажи и да ви остане излишък, който да не знаете точно какво да правите. Звучи много лесно, така че ви продавам да ни покажете направо. Аз нямам търпение да се пробваме. Добре, с удоволствие. Значи, ще направим ексфолиант за тяло. Супер! Почвам. Да. Това е бурканчето, което си идва в комплекта. Във всеки комплект си има такъв контейнер, в който да съхранява крайния продукт. Така, имаме кафява тръстикова захар, която е прекрасна за ексфолианти, заради това, че кристалчетата са малко по-големи. И съответно много нежно премахват мъртвия слой на кожата и по този начин я регенерират и подмладяват. Към нея ще добавим, само бих искала да отбележа, че това, което се вижда като пластмаса, всъщност е рециклируема пластмаса, биоразградима. Така, защото още, споменам... още трупате, да. Трупате точки за биоразградима. Да, така. Това кафе ли е? Това е кафе арабика, да. По принцип кафето е пълно с антиоксиданти и е много също подходящо за кожата, така че то не е нужно само да го пием, но да. Има и много така хубаво приложение към кожата. Така, в принцип имаме и кокосово масло. Кокосовото масло трябва, както го виждате, това е в суровия му вид. Да, то е задължително за всеки един продукт, така е, взето да, последните да, години. Така е. Аз в случая, то се разтопява на водна баня, в принцип. И аз тук съм се подготвила, ако ми позволите, вече съм се подготвила. Вие знаете, че сме много добри кулинарки, според мен някой ви издал, че не можем да помогнем тук. Така, слагаме кокосовото масло. То дори изглежда вкусно и сладко. Любимото кокосово масло, да. То е с приложение за всичко. Да, то е много добро за хидратирането на кожата, затова и толкова много присъства в натуралните продукти. Да. Така, след това слагаме нещо, което на мен ми е изключително любимо, това е аргановото масло. Даже на някои места съм чувала да го наричат течно злато, защото... Така е, да. Защото често е много го срещаме и ние. Защото е много хубаво както за кожата, така и за косата. Слагаме и него. Колко е красиво. Да, прилича и така как се прилива, да. На мен ми прилича на десерт. Така, леко ще го разбъркам. Изключително практично, че наистина всеки един продукт е изцяло готов и не се изискват кой знае какви усилия за приготвянето.
Пък и за мен лично така е доста достоверно всъщност какво слагаме върху кожата си. Именно, в крайна сметка. Именно, да, защото когато отидеш в магазина и погледнеш, примерно, съставките на един козметичен продукт, аз лично около 70% не знам точно какво има вътре. Така, сега ще добавим етеричното масло от портокал, което така с кафето ще придаде един много приятен аромат. Аз също много харесвам етерични масла. Така. И за завършик няколко капки витамин Е, което също знаем, че е много полезно за кожата. Да. Убедена съм, Злати, че може би нашите баби също така са си приготвили сами маски. Да, хубаво да знаеш, че сам ще ги правиш. Ние сме станали по-мързаливи сега в момента. Да, да, да. Хоп, ето така. И магията стана, да. И вуаля! Да, вече имаме напълно натурален ексфолиант за тяло. Супер! Наистина е Magic Box. Да. И мирише много приятно също, да, на портокал и на кафе. О, да, дори, но за мен лично това са компонентите, може би, за най-хубавите сладкиши. Това, ако няма да го хапваме, ще се ексфолираме. В хладилника като нещо да го объркам, ако стана така посред нощ да се хапна. Да, трябва ли да го съхраняваме, примерно, както каза Злати, в хладилник? Или можем да го държим на шкафчето до нас? По принцип, може в хладилник, но не е задължително, защото особено при ексфолианта кокосовото масло може да стегне и ще бъде малко по-трудно после да се нанася. И хубавото е, че тези пурканчета, които има в комплекта, те не случайно изглеждат по този начин. Те са с тази гума за по-плътно затваряне и съответно за удължаване срока на, нали, на годност на самите продукти. И съм сигурна, че предпазват и от разсипване, защото аз лично, когато ходя на почивка, винаги събирам нещо от куфара. А сега показахме на нашите зрители ексфолиант. Виждам, че имате различни кутии. Те какво представляват? Какви други продукти можете да... Така пристигат продуктите при клиентите, нали така? Да, точно така. Имаме, значи опитали сме се по всякакъв начин така да обгрижим цялото тяло. Имаме крем за лице в случая това. Имаме масло за тяло. Да, това е ексфолианта всъщност. Добре, ексфолианта, което подготвихме. Да. Това е боди бътър, да, да, маслото. Много ти отива на ризата, да, Злати, да, как ти на моята рокля. Да. И тук имаме липбалм, балсам. Балсамчета за усни, да, добре, точно така. Богата селекция. А кой е любимият продукт на дамите, така след като вече сте започнали да разпространявате, да налагате тенденция с тези прекрасни кутии? Кой е любимият продукт? Ами аз честно казвам, забелязвам, че най се купуват балсама за тяло, което честно казвам много ме радва, защото всъщност това е продукта, маслото за тяло е продукта, който мен ме вдъхнови да започна да се занимавам с натурална козметика. Така че мисля, че той е така любимият и предпочитан продукт на дамите. Пошлош е наистина много интересно име, как го създадохте и всъщност къде могат да ви намерят хората, защото ние сега показваме прекрасните кутии и съм сигурна, че много от дамите биха искали да притежават такава. Ами Пошлош, то се роди доста спонтанно като име, но просто звучеше толкова благозвучно и толкова сладурско, така е, че... Така да, много е сладко. Решихме, да, че много добре пасва всъщност на самите комплекти. Може да ни намерите на нашата уеб страница poshlosh.bg, както във Facebook и в Instagram. Като физически за сега само в София, в един магазин на My Organics. А какви ще бъдат новите продукти, които сами да забъркваме вкъщи? Ами, в момента си мислим да разнообразим от гледна точка на ароматите. Примерно, тъй като всеки има предпочитания за това какъв аромат, нали, да сложи върху кожата си. В случай, примерно, маслото за тяло е с аромат на лавандула. Може да се разнообрази с нещо друго, така че да има малко повече разнообразие. И общо взето, другите неща все още са тайна. Добре, надявахме се да кажете първо при нас, но си запазваме това право, нали? Разбира така? Се, да. А вие сте първи на българския пазар? Ами истината е, че когато започнах да се занимавам и да си забърквам тези неща вкъщи, търсих такъв тип комплекти, за да си улесня живота, честно казвам, но за съжаление не успях да намеря в България. И всъщност това беше и вдъхновението да, нали, да се създадат тези комплекти.
трудоемко ли е в крайна сметка? Ние виждаме наистина готовия продукт, да, който за мен лично е доста мързелив и приятен, не, защото няма да търся по-отделно бъркалката, буркана, различните етерични масла, те са и на доста голяма стойност, когато купуваме нещо в голям, да, да, крамаш, което също ми харесва много, че няма изхвърляне. Тъй като често се случва дамите да имаме толкова непотребни шишенца, пълни до края или догоре. Именно да. Ами, истината е, че в началото беше доста трудоемко, когато се започна самия бизнес, тъй като има доста правила, които трябва да се следват, за да пуснеш на пазара един козметичен продукт. И за човек като мене, който до този момент не се беше занимавал с козметика, беше така малко шокиращо. Но в крайна сметка резултатът е налице и така много, много съм щастлива, че мога да ги представя при вас тези комплекти. Крайният продукт наистина е фантастичен на визия. Скоро ще го опитаме с Злати. Убеден си, че качеството е добро, след като всичко е толкова органично и чисто. Можем да ви пожелаем, освен на българския пазар, да се разраснете и да излезете и извън него. Да, но много ви благодаря. Аз пожелавам да има някой български аромат, нали? Традиционната ни роза също да се включи, защото ни е любима. Злати, времето наистина много бързо лети, особено когато е петък и предстои уикенд. Но това не означава, че нашите зрители не трябва да ни последват в социалните мрежи, където могат да гледат всичко, което са пропуснали през седмицата. Благодарим, че бяхте с нас. Желаем ви прекрасен уикенд.